няма малко каре, което е за позиране. Е, е. Другата част дава възможност да се застрои. Поне малка част от него да го освободи. Защото искам да ви връча. Това е една много малка част от нашите подписи. На децата. Прочитайте долу това, което ми съм. Това са на децата. Децата. Искаме си парк. Това беше на 9-ти пол. Това е държавна институция. Това е държавна институция. Това е 50-60 години. Служихте града. И още са сръщите. Може да се сръщите. Може да се сръщите. Може да се сръщите. Не, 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 не